Мой гост е Цветан Цветанов, лидер на републиканци за България, бивша дясна ръка на Бойко Борисов, човек, който познава много добре българския политически живот. Какво сега? Борисов или Путин? Това ли е изборът пред България, пред политическата класа? Борисов прокара най-сериозните енергийни проекти, които обслужиха режима на Путин с Турски поток, и аз смятам, че Борисов и Путин и до ден днешен биха могли да си партнират, въпреки неговата евроатлантическа насока, която той изразява публично. Тоест, вие изразявате съмнение в евроатлантизма на Борисов и казвате, че не, ако няма правителство, няма да има пропутинско, прокси управление в България чрез Радев. Винаги трябва да има някаква хронология на събития, за да може да направиш подобен извод. Аз се връщам в случая Скрипал, връщам се с случая Емилян Гебрев и случая, който се случва с Турски поток, където беше реализиран на територията на страната и беше представен като съвсем друго съоръжение, а не това, което имаме днес. Изхарчени над 3 милиарда лева и обслужвайки режима на Путин, заобикаляйки Украина, да, прекъсвайки старата тръба, която 1 милиард и 300 милиона лева трябваше да получи страната ни в рамките до 2029 година. Гарантирани пари. А не е ли по-малко зло сега Борисов? На фона на това, което е войната, на фона на войната и на възможността Радев да управлява. Вижте, аз първо искам да се върна една година назад, когато имаше две кампании и когато Промяната и Демократична България много ясно заявяваха, че няма да правят по никаква форма коалиция с Борисов. И това, което казваха за сегашния случай, който вече става много актуален в публичното пространство и в политическия живот на страната с Барселона Гейт, спомням си Христо Иванов и всичките лидери на Демократична България и Промяната казаха, че случая Барселона Гейт ще бъде заметен под килимчето, както сме свикнали да го наблюдаваме дълги години. И така беше. И така беше. И сега, когато вече излиза на преден план, в момента се предлага вариант, точно от Демократична България и Промяната, да се направи анкетна комисия, за да не се даде имунитета на Борисов. Защо? Ако ти си невинен, и до сега практиката е била винаги такава, когато се поиска един имунитет, народният представител винаги се освобождава от него и няма никакъв проблем да си минеш през съответната процедура, защото съда е този, който ще каже дали си виновен или не. Тоест, вие, впрочем, Андрей Янкулов, който се отказва от номинацията за поста вътрешен министър, препоръчва на Борисов да даде имунитета си. Вие препоръчвате ли на Борисов да даде имунитета си? Препоръчвам на Борисов и това, което правят всички политици от времето, когато ГЕРБ е в парламента от 2009 година. Всички, които им е поискан имунитета, винаги е предоставен и не е имал никакви притеснения. Защото в момента излиза, че Борисов ще бъде изключение. Това е още едно доказателство, че Борисов мисли само за себе си, защото в момента вчера има повдигнато обвинение на кмета на Стамбулийски. Днес има повдигнато обвинение на кмета на Варна. Имаше ли подобни шпалири, които да се правят в съответните прокуратури, когато им се повдигат тези обвинения? И дали Борисов застава или парламентарната група застава за тези кметове? Защото кметовете са тези, които изнесеха кампанията на всички от ГЕРБ и трябва да направим едно разграничаване между модела Борисов и стойностните и качествените чинове на ГЕРБ и кметове, които има по страната. А Борисов обаче казва, защо сега Гешев ми иска евентуално, то не е и станало все пак формализирано, няма искане на главния прокурор до Народното събрание, но той е прав. Защо през всичките тези години и дори месеци и седмици Гешев, който казваше, историята ще продължи, ние още не сме превели 200-те страници. Аз ще се върна в 2013 година. 2013 година, знаете, че бяхме подложени на подобни проверки от прокуратурата, както аз, така също и Борисов. Аз обаче извървях целият този път, отказвайки се от моя депутатски имунитет и минах на три инстанции по трите дела, по които ми бяха повдигнати обвинения. Борисов, неговите проверки тогава приключиха и бяха прекратени. Защо бяха прекратени? От кого? Кой беше тогава? От прокуратурата. Цацаров. Цацаров беше тогава. И мога да кажа, че тандема Пепи, Еврото и Сарафов, аз го видях с очите си, когато трябваше да отида за първи път в следствието. И тогава се запознах с Петър Петров, защото тогава той ме посрещна много любезно, беше много усмихнат и ме предаде на три следователки, които, разбира се, след това си бяха разпределили ролята, коя да бъде добрата, коя да бъде лошата.
И след това Боби Сарафов правеше изказвания по телевизията, обвинявайки ме мене и казвайки неща, които не е допустимо да го казва един прокурор преди да е приключил на съдебно производство. Тъй като така или иначе споменахте Пепи Еврото, Сарафов и така нататък, след малко ще ви попитам дали прави преврат Радев, но искам отново да пуснем за тези зрители, които не са видяли този отказ от интервюто на Антикорупционния фонд. Всъщност не е от това интервю, защото днес пред БТА, преди да даде пресконференция, Геде Боб, вероятно по поръка на прокуратурата, арестува формалния собственик на дружеството Изамет, Кристиан Христов. Той е замесен точно в този скандал 8-те джуджета. Работил е за Любена и Петю Петрови. Христов се е свързал преди да бъде арестуван с колегата от Бърт Димитър Стоянов и каза, че се опасява за живота си и че всъщност Гешев е приятелят на Любена. Чуйте. Но аз съм изключително застрашен. Страх ме е много за живота ми, за живота на моята приятелка, която е бременна в 8 месец, за бъдещето на детето ми, което все още не се е родило. И аз съм длъжен да изляза и да говоря, защото... А от кого ви е страх? От Любена Петрова, от един от най-честите посетители в 8-те джуджета, Иван Гешев, от това, че Любена Петрова е много близка приятелка с жената ни Иван Гешев, която работеше в офиса на Любена Петрова, който се намираше на площад Позитано в Парформ Бизнес Център, зад съдебната палата. Сега ще разкрия много неща на пресконференцията. Значи, вие потвърждавате, че Иван Гешев е бил посетител в 8-те джуджета? Многократно, най-честия гост. Много близък приятел на Любена Петрова, приятел и също и с Петю Еврото. Като неговата истинска приятелка е Любена Петрова. Тя е тази, с която пушеше пори, пиеше уиски и оставаше до много късно, след като господин Петю Петров се е напил и се е прибрал вкъщи. Как коментирате? Засмяхте се. Ами, просто е смешно, но същевременно и много тъжно. Защото това показва един модел на управление, който е бил през последните години. И аз съм бил потърпевш от всичко това, което наблюдаваме сега, в един период, в който бяха повдигнати обвинения към мен. И пак казвам, че когато човек е невинен, не трябва да се страхува от нищо. И Борисов трябва в момента да си подаде имунитета, за да може действително да излезе истината. А що се касае до това, което чувам, аз смятам, че когато едно лице се чувства застрашено, първото нещо е да отиде в органите на МВР, да подаде съответният сигнал и оттам нататък вече МВР и прокуратурата да разследват и да се стигне до самата истина. Но трябва да се каже и как е придобит това предприятие, за което той се води като формален собственик. А всъщност, има ли основание според вас Борисов да се притеснява сега за Барселона Гейт? Да даде имунитета си. Аз пак ще се върна малко по-назад във времето. 2016 година, 2018, всъщност, когато беше европейската кампания, аз бях казал на Борисов, че се подготвя някакъв материал, Елена Йончева е в основата, за Барселона. За какво става на въпрос, не съм наясно. Той беше видимо притеснен от това, което му казах. След това, когато излезе от Елена Йончева, вие знаете какво се случи и с нея. И как започнаха да я разследват или да се търси някакъв повод, за да може да бъде дискредитирана. Това е едно от обясненията. Ние с Йордан Ципорков, който тогава се включи от Барселона и показа Ел Периодико, говорихме, че не е поръчка на Елена Йончева и че няма толкова Действително разследване си има на колегите. Борисов казва, че няма нищо общо с това, което се тиражира в публичното пространство. Защо тогава не трябва да си дадеш имунитета? При положение, че съда би трябвало да те оправдае, ако има някакви обвинения, които са... С кого играе сега Гешев? Гешев демонстрира една активност, която виждам, че от Антикорупционния фонд също така получава някаква подкрепа, защото това видео, което днес излезе, в обща линия в подкрепа на това, което се случва. И че заплашителното писмо, което е получено от Гешев за Мечо Пух и тем подобни други цитати, които са вътре в това писмо. Днес разбрахме от това интервю, което беше взето от въпросната дама, че всъщност това са думи на Пепи Еврото и на Петър Петров. Че той играе с Борисов. При всички положения. Ми така изглежда. И тази близост, която имаше и снимков материал между Сарафов и Пепи Еврото, Борисов и Сарафов, мисля, че това е... Има и още една снимка, която искам да ви покажа. Ето Борисов с...
Дайте снимката. Алексей Петров, как коментирате? Еми, добри приятели в миналото. И добри приятели в настоящето и в бъдещето. На каква основа? Миналото ги събира. Те самите трябва да кажат каква е основата. Но са имали съвместни фирми, съвместен бизнес и са правили, може би, неща, които те трябва да кажат. Сега искам да видя колко бързо може да реагирате на една схема, която е в Twitter и която днес беше публикувана. Кой с кого е приятел, кой срещу кого воюва. Нали, виждате, общо взето са ви ясно е разположението на силите. Айде да коментирате за една минута. Това, което апропо на мен не ми е много ясно е, виждате ли, че Делян Добрев е посочен като враг на ДПС и на цялата тази група, но пък други казват, че Делян Добрев е човека на ДПС в ГЕРБ. Делян Добрев е човека на Борисов. Не дейте да имате никакви съмнения в това. Добре. Защото аз съм в течение на много от нещата и знам, когато напусна Делян Добрев, когато и аз напуснах, и след това знам как Борисов го реабилитира. Борисов може би искаше да реабилитира и мен под някаква форма, но аз не желая да бъда реабилитиран от Борисов, а се обръщам към всички тези стойностни и качествени чинове и симпатизанти на ГЕРБ. Помислете какво трябва да направим заедно, защото това не е нормално, което се случи, и опорочаването на тези ценности, които бяха при създаването на ГЕРБ 2006 година. Кое не е нормално, което се случи? И това, което наблюдаваме днес. Всички тези скандали, всички тези схеми, всички тези корупционни механизми, които са били изградени. Мога да кажа категорично, че във времето, когато аз съм бил вицепремиер и министър на вътрешни работи, системата за сигурност и работата и координацията между всички министерства, в това число и с другият вицепремиер Симеон Дянков, бяхме на принципна основа, работейки за държавата. След идването в МВР и махането или напускането на Веско Вучков, професор Веселин Вучков, идването на Румяна Бъчварова създаде това, което наблюдаваме днес и като схема, и като разбиване на сектора за сигурност. Защото, господин Дремджиев, това са важни неща. 2013 година страната получаваше най-високи оценки от всички евроатлантически партньори. Ние бяхме пред Румъния и се говореше да бъдем отделени от Румъния, за да можем да влезем в Шенген и шенгенското пространство. Казаха, че това е малко трудно, вероятно, защото както сме влезли заедно, така ще влезем в Европейския съюз, така ще влезем и в Шенген. След това обаче, когато дойде кабинет Орешарски, закриха ГДБОП, там имаше едно звено за борба с корупцията в съдебната система. Всичко това беше иззето и всички разработки, които бяха по организираната престъпност, забележете, отидоха в ДАНС, защото така беше реформата, която ни се предложи, и тогава контрразнователната служба започна да се занимава с несвойствени дейности. Всичко това приключи и този резултат, който имахме от 2009 до 2012 края, всъщност след това беше пропиляно и отново Борисов се превърна в услуга на тези, които съсипаха всичко това, което... В тази схема, която показахме, дава основание да говорим за партийното строителство на президента Радев, но той прави ли де-факто преврат? Има ли основание да му се иска импичмента? Първо, прави ли преврат? Всеки в момента се насочва срещу Радев. Но нека да дадем как Радев се появи на политическата сцена и как стана президент в първия и във втория си мандат. Моментно, в момента това, което прави Радев... Недопустимо е. По начина, по който връчи мандата на Продължаваме промяната. Защото ти имаш конституционни задължения. Ти нямаш основания да коментираш дали трябва да се върне неизпълнен този мандат или да имаш неуважение към парламентарно представена група. Казвам го чисто и човешки, и чисто институционално. Защото ние сме парламентарна република и президента трябва да изпълни конституционните си правомощия. Това, което се случи, създаде едно провокиране. Вие казвате, че е недопустимо. Защо го прави Радев? Защо той смени шефовете на службите и така реагира при това изречение в записа? Аз само искам да кажа за първият мандат на Радев. За да стане Радев президент, Борисов застана зад госпожа Цецка Цачева, която не желаеше да бъде кандидат за президент, защото тя усещаше, че няма да бъде избрана, защото все пак има едно консервативно мислене в българското общество, жена президент. Вие правите тогава изборите. Кой е наложи? Кой Борисов, настояваше? Се. Борисов. Защото Борисов, Борисов до август месец беше с нагласа, евентуално той да бъде кандидата за президент.
Това беше лесен вариант за стратегията, която можеше да направим в кампанията, но Борисов в септември месец, това бяха 5 дни преди последното окончателно финализиране на обявяването на кандидатите, ние сложихме Цецка Цачева. Вторият мандат, за голямо съжаление, тези, които в момента най-много протестират, Демократична България и Промяната, те застанаха и подкрепиха Радев. Защото аз изпомням на предизборната кампания Кирил Петков и Асен Василев, те казаха, Радев е нашия президент. Да. Имаше много хора, с които съм бил в студия от ДСБ, те казаха, ние ще гласуваме за Радев, защото той е по-малкото зло. Какво казвате вие, че Борисов е сложил Цецка Цачева, неизбираем кандидат, за да подкрепи Радев, за да излезе сметката на Решетников? Така излиза. И след това Борисов, между другото, в управленските си мандати, успя да удовлетвори желанието и това, което искаха да чуят Русия. Това, което обаче е много важно, защото когато идва служебния кабинет, назначен от Радев, с министри Кирил Петков, Асен Василев и министър-председател Стефан Янев, тогава всички тези шефове на служби са със съгласието и подписите на всички тези министри, които са в Министерски съвет. И когато Кирил Петков беше вече министър-председател в редовен кабинет, нищо не направи, за да направи тази смяна кадрова, за която сега говори. И затова си посипват главата с пепел. И казва, и другото, което е, аз изпомням много добре, когато бяха отзовани или изгонени 70 руски дипломата. Тогава, нали знаете, че Кирил Петков каза, това не е мое решение. Това е решение на съвета по сигурност към Министерски съвет на база трите доклада, които са от председателя на ДАНС и от службите за това, което има като намеса във вътрешните работи на страната. Аз не мога да разбера кога всъщност това ръководство на ДАНС е добро и кога е лошо, защото вчера чухме отрицателното мнение, което дават Кирил Петков и Асен Василев. Но начинът, по който искат да управляват сектора за сигурност, аз би ги посъветвал следното. Научете законодателната рамка, защото президента с консултативния съвет по национална сигурност има съвещателни функции. Президента, между другото, той заяви, че няма да свиква консултативния съвет по национална сигурност, защото може да изтече класифицирана информация на дебатите, които се водят вътре. Той каза нещо друго. Няма да кане тези хора. Точно така. Но той няма правото да не ги кани, защото те са парламентарно представени и са пряко избрани от хората. И това, което е изключително важно, президента по закона, който е за консултативния съвет по национална сигурност, трябва редовно да свиква Консултативния съвет по национална сигурност на 3 месеца един път. А може и те да му бойкотират консултативния съвет? Другото, което е, в закона за управление на системата за сигурност, който е рамков, там много ясно е разписано, че Министерски съвет и изпълнителната власт има контролните функции по управлението на системата за сигурност. Те дават политиката, те дават отговорността и те носят отговорността за всичко. Мога ли да ви помоля за много кратки отговори? Да. Краде ли от ГЕРБ Радев? Прави ли той партия? Кого краде от ГЕРБ Радев? Освен явния така нишан, който дава към кмета на Бургас. Не смятам, че ще краде, а и кмета на Бургас не съм сигурен дали въобще се кандидатира за нов кметски мандат. Защото, доколкото знам, неговата нагласа е вече да не се участва в местни избори, но натиска от Борисов сигурно ще бъде голям и той ще предприеме отново участие. В каква форма и по каква инициативност или инициативен комитет се яви, вече не мога да кажа. Има ли много копейки в ГЕРБ, които могат да бъдат в мерника на Радев при една следваща партия? От него. Депутатите ли? Не, от членската маса. Не трябва да се смята, че избирателите са крепостни селени. Избирателите са тези, които решават къде да отидат и къде биха били. Те биха ли били съблазнени от това поведение на Радев, което е пропутинско? Ако имат конформистско поведение, биха отишли там, където се очаква да бъде силният политически субект. Но аз смятам, че човек трябва да бъде последователен и точно затова и призивът ми към Промяната и към Демократична България. Върнете се към изказванията, които бяха преди кампанията, защото те тогава казваха, че никога няма да правят коалиция с Борисов и ще бъдат конструктивна опозиция. За да имаш идентичност, бъди конструктивна опозиция. Това, което направихме ние от Републиканци за България, да подкрепим последните две кампании, Промяната и Демократична България, защото не искахме да пилеем десните гласове на демократичната общност. Това обаче, което сега ще направим на местните избори, ще се регистрираме, ще участваме и ще търсим малко. Трябва ли да се иска импичмент на Радев? Да, не. Смятам, че няма да мине, дори да се иска. Трябва ли да бъде, дайте този пост на
Костадинов, трябва ли да бъде забранено Възраждане? До крак, до унищожи? Не смятам, че има правно основание да бъде забранена, но това, което в момента аз препоръчвам към всички партии, които са евроатлантически, бъдете принципни, бъдете последователни и не дайте да правите грешки след грешки, за да може да провокирате подобно поведение на Възраждане да расте, а вие ползвате евроатлантизма като клише, без изпълване с съдържание и с политически послания и с политики, които трябва да са. Не е ли активиран до край Костадинов, за да отврати част от тези, които биха могли да отидат при Радев? Костадинов си играе неговата игра и аз повече го възприемам като един популизъм, защото си спомням как влезе в първият парламент, беше на база антиваксинирането. И знаете, че това беше подкрепата, която получи. След това вече му излезе другото като позиция и той се конкурира с избирателите на БСП и всъщност той смука БСП, защото БСП вече имат много малко електорална тежест, но той ще работи активно популистки да си печели гласове. Пробити ли са службите с руски проксита? Не смятам, че са пробити, защото това щеше веднага да бъде сложено на дневен ред от нашите евроатлантически структури и съюзите, към които принадлежи държавата. Защото знам, че в момента те споделят в реално време информация и работят добре. А нормално е да има съгласуване, нали? Това, което пак изтече от записите. Разбира се, че доверието се гради, когато имаш възможност да споделиш това, което ще предприемеш като действие, защото... Ако има там един Шевиков, какво няма довери? Как да стане. Няма как да стане. Няма как да стане, но това е вече подбора, който трябва да се прави от държавното управление. И точно за това аз пак се връщам в редовния кабинет на Кирил Петков. Защо не предприехте действия за освобождаването на тези, които сега казвате, че ще ги смените тенденциозно и без спазването на абсолютно никакви нормативни изисквания? Като говорим за службите, това, което беше казано вчера в пленарната зала за Весела Чернева? Аз познавам в общи линии добре Весела Чернева от съвместни участия, където сме правили с неправителствения сектор. Но Весела Чернева беше говорител на външния министър Николай Младенов в първият управленски мандат на ГЕРБ. Аз съм нямал нито една забележка от позициите, които са излизали от външно министерство и начина, по който са представени съответните проблеми или казуси, които трябва да бъдат комуникирани с обществеността. Весела Чернева е запозната в детайли с всичко, което е свързано с членството на Северна Македония, евентуално за Европейския съюз, и това, което ние правехме като процес, берлински процес, българското председателство. Допустимо ли беше това, което вчера прозвуча от трибуната на Народното? Смятам, че това заседание трябваше да бъде закрито и това, което вътре се водеше като дебат, аз в интерес на истината не съм очаквал, че толкова ниско ще се води дебата за изслушване на председателите на съответните специални служби. Кое е по-добре, пак ви питам, Борисов или Путин? Да има или да няма правителство на ГЕРБ, продължаваме промяната демократична България? По-добре е да има правителство, макар и с кратък хоризонт, но начинът, по който се комуникира с избирателите, смятам, че всеки ще се старае да си задържи колкото е възможно от избирателите и да минимизира щетите, които ще има от едно съвместно управление. Защото двете партии си нанесоха много тежки удари по време на предизборните кампании и червените линии бяха като издигнати зидове и всъщност няма как да се преодолее в един такъв кратък период от време. А и другото, което е, че аз не вярвам на модела Борисов. Аз вярвам обаче на стойностните и качествените чинове и симпатизанти на ГЕРБ, които могат да преосмислят позицията си и да подкрепят едно разумно и силно правителство, независимо от това, че Борисов ще използва всичко само единствено за негова цел, а това е, че той използва партията само за неговото оцеляване. Тоест, вие казвате, че ще има правителство и в такова условие... Мога да кажа, че е 50 на 50. 50. 50 на 50, защото в момента съм убеден, че ще се търсят... Аз не знам как ще гласува, между другото, Кирил Петков и Бойко Рашков, когато трябва да се гласува за имунитета за Борисов. Защото те бяха хората, които... Това може ли да препъне правителството? Създаването на правителството? Всички тези неща, които са се случвали в последните една-две години, разбира се, че могат да препънат. Защото, пак казвам, промяната... И значи заради това Гешев иска имунитета сега. Промяната се роди като формация на отрицанието на ГЕРБ. Да, ясно. На модела на Борисов.
Демократична България също, знаете какви бяха техните инициативи, за да може от 3%, 4% станаха 7-8%, когато влязаха с... Вие казахте 50 на 50. 50 на 50, за правителство. Да. Кое ще наклони според вас в тази една седмица, а и до гласуването? По-вероятно е да няма правителство. А на местните избори? След като толкова биват ухажвани хората от ГЕРБ по места, от Радев, а и не само от това. Местните избори, това, което видях от този запис, който излезе в публичното пространство от заседанието на Промяната, че те са отписали 90% от местната власт. А имат ли основания? Защото вие им предлагахте да работите заедно и вашата сила беше там, в местните структури. Ами... Сега дали няма да преосмисля това или, или това е признание... Какво, каква е била щетата? Аз мисля, че може би, са водили разговори с ГЕРБ и по тази тема за местните избори и не изключвам възможността да има някъде ротационно прехвърляне и на кметове в страната, защото София, предполагам, че Борисов вече е отписал, Пловдив също Борисов може би е отписал, Варна ще се бори, но това, което се случва в момента с Иван Портних и доколкото разбрах, там има и други фактори, които са помагали в изборния процес с тези 10 000 преференции. Мисля, че там вече нещата изглеждат по съвсем друг начин и трябва да се заложи на нещо чисто, ново. И аз съм убеден, че в местните избори, ако Промяната и Демократична България все пак имат някакъв разум, че искат нещо да създадат и в страната, ние сме готови за някакво партниране, но ние ще се регистрираме за участие в местния вод и ще правим коалиция на база нашето желание на местните структури с тези, които смятат, че имат потенциала да направим нещо добро за общините и за държавата.